Здравейте, днеска съм пред вас с епизод номер 2. В този епизод ще има точно 3 сблъсъка. 3 двубоя, 3 осмина финала. За да определят 3 четвъртфиналиста. Взех това решение, за да може вече в четвъртия епизод да гледаме четвъртфиналите. И да е по-интересно. Нещата се движат по-бързо. Затова днеска първият двубой ще бъде Хел Вишна срещу Хел Мултивитамин. Вторият двубой ще бъде Хел Класик срещу Таф Класик. А последният двубой за днеска ще бъде Хел Силна ябълка срещу Тайгър Класик. Нека започнем сега. Drop it. Yeah. Почваме с първия сблъсък. Хел Мултивитамин срещу Хел Чери. Пил съм Хел Мултивитамин, харесва ми. Не е зле. Обаче Хел Чери за първи път ще го опитам днеска. Затова нека започна с Хел Чери. Аромата е изненадващо приятен. Чаквах да е нещо посредствено. Хел Мултивитамин също има свеж аромат. Въпреки че мразя натурален сок Мултивитамин, Хел Мултивитамин има доста приятен аромат в сравнение с вкуса на повечето напитки с наименование Мултивитамин. Нека ги сипя в чашите. Става малък инцидент, изрязах клипчето малко, сигурно се усеща, но изсипах мултивитамина малко върху масата, затова опит втори. Let's go! Окей, нека по същество. Фен съм. То се пише като цяло. Sour cherry. Тоест sour означава кисел, cherry означава череша. И там следва кисела череша. Обаче вкусът много наподобява капи вишна. Тоест черри, череша, вишна. A few moments later. То sour cherry е вишна. Аз пък кисела череша, a.k.a. вишна. Тъй като не ми е много добър английския, в началото си помислих, че това е sour cherry, там се да си го преведа и стигнах до извода кисела череша. А като го питах, тогава усетих, че това е вишна. Викам, за какво ми наподобява вкус на капи вишна това нещо? Защото sour cherry е вишна. Урок по английски 101. Хел вишна. Има много приятен вкус. Има горчив вкус, който ми харесва. Не е прекалено сладък. Накрая само съвсем първо време се усеща някакъв гаден вкус. В повечето сокове вишна го има това нещо, но нека да опитаме и мултивитамин. И двете напитки са много добре. Хел вишна се усеща, че е вишна. Някак да го сбъркате. Обаче тук нещата се свеждат до това какво предпочитате вие. И мултивитамин, ако отиде на четвъртфинал, няма абсолютно никакъв проблем. И sour cherry да отиде на четвъртфинал, пак не е проблем. Според мен, може би с това sour cherry поне лично на мен ми харесва повече. Вишната е една идея по-различна, по-ново. Като цял червена половинка, вишна, ягода, тези неща, които сме пакет. Но мултивитамин също направи много добре. Като човек, който не обича мултивитамин, що ми харесва
това, което са направили Health, значи наистина този мултивитамин е добър. Избирам за победител Health Вишна. Защото лично смятам, че с много малко, може би, защото аз предпочитам този вкус повече, отколкото този Health Вишна е по-добър мултивитамин. Ако 100 пъти го направят този опит с тези две енергийни напитки, мисля, че 51 пъти ще избера Health Вишна. Затова към следващия кръг продължавам Health Вишна. Окей, бойс. Без да искам, изтрих видеофайловете, където бях опитал тези две енергийни напитки. Тогава ТАФ беше в кенче. Обаче забелязах, че това кенче е от 2017 година. Затова реших, че ще е по-добре да взема ПВЦ. Нека започнем сега. What the fuck? Motherfucker. Оха! Сега. Махам упаковката. Значи, тук е цяло той има отсака, обаче. Значи, принципно, ако ще опееш на момента енергийната напитка, кенчето е много по-удобно. Но, ако обикаляш някъде, тогава ПВЦ-то е много добра оферта. Може да си преведеш в чантата, да го пиеш и така на почивки. Мога да кажа, че аромата ПВЦ е по-добър отколкото с кенче. Хел си е хел. Премиум. Нали знаете какво означава премиум? Премиум означава топа на топа. На ниво. И почвам да си фамбажа. Ще започнем с Hell Classic. Добър, постоянен, приятно сладникав вкус. Има много нежен вкус. Сега да опитам ТАФ. ТАФ ПВЦ има по-добър вкус от ТАФ Кенче. Защо има такава голяма разлика между вкуса на ТАФ в Кенче и вкуса на ТАФ в ПВЦ? Не, че няма нищо общо. Има общо. Обаче, все едно са различни енергийни напитки, които се приличат, обаче не са едно и също. Значи, Хелс е приятен, леко плодов вкус. ТАФа има лек сладникав вкус. И това има сладникав вкус, обаче има по-остър сладникав вкус. Вкуса на ТАФ не е чак толкова остър сладникавия вкус. ТАФа е повече все едно се разтапя бомбон, не е с много голям интензитет. В началото и двете енергийни напитки са леко сладникави. И двете енергийни оставят приятен вкус след себе си. И ТАФа е една идея по-газиран от Хела. Последна глътка Hell Classic. Лек, сладникав, остър вкус, плодов вкус. Приятен, не оставя след себе си неприятен вкус. Лек, сладникав вкус, усеща се много лекичко такова, някакси по-различно. Не мога да определя точно на какво има вкус. По-уникален вкус има. По-различен вкус, поне лично мое предпочитание. Затова победител е ТАФ Classic. Да го кажем последния начин. Лично мое предпочитание е ТАФ Classic. Но Hell Classic също е много добре. Това е. Пил съм и от двете енергийни напитки, обаче не си спомням с точно какъв вкус имаха. Тъй като тук пише Strong Apple, силна ябълка, очаквам да има вкус на ябълка. Не съм пил много често Tiger, предполагам, ще има вкус на класическа енергийна напитка. Ароматът на тази енергийна напитка е много приятен. Коралово кенче.
Ароматът на Тайгър е леко сладникав. На вкус почвам с силната ябълка. Има вкус на сок от ябълки, обаче не от тея кът капи зелена ябълка, а от тези сладникавите сокове. Много е сладникав, много е приятен, много е мек вкусът на тази енергийна напитка. Хел ябълка, силна ябълка. Няма го това изкуствен вкус, който го имат евтините газирани напитки с вкус на ябълка. Много приятен, много мек вкус, бих го препоръчал. Но да видим как стоят нещата при Тигъра. Тайгър има свеж вкус, но вкусът му наподобява някакво нагрозде, вкус на грозде. Някакво никво, има сладникав вкус, типична енергийна напитка, но даже типичните енергийни напитки имат някакво по-специфичен вкус всяка марка, както Хел е леко сладникав, Red Bull не е чак толкова сладникав, повече газирано, Monster е мега сладък, но Тайгър е някакво по-такова. Като Хел силна ябълка, вкуса на ябълката се усеща и това е много приятен вкус. Не е някакъв вкус дет в началото е добре, после да е зле. Не, там доста си е добре даже. И Тайгър не е зле, но силната ябълка има повече емоция, в кавички емоция, тъй като има вкус. Има сладникав вкус, обаче има вкус на ябълка. А това просто енергийна напитка, не се отличава с нищо особено от другите енергийни напитки. Не изпъква с нищо да кажеш, вау, това ме привлече към тази енергийна напитка. Ако отидеш до магазина да си купиш Тайгър и ако няма Тайгър, абсолютно никакъв проблем. Може да си купиш класическа напитка Хел, Black, пак вършат същата работа. Да, затова победител в този рунд е Хел силна ябълка. Strong Apple.